Тази година ветеранът лекоатлет от Първомай Митко Митев ще отбележи 70 годишнината си. На това събитие той посвети колоездачен пробег от Първомай до морето и обратно. Подготовката за това приключение неуморният ветеран започва преди няколко месеца. Първо посещава специализираната болница по рехабилитация в Несебър. Очарован е от техниката, вниманието и от специалистите и условията за престой. А след това вече се чувства готов за подвизи. Исках да докажа майсторлък на физиотерапията в болницата в Несебър. И да докажа себе си, че въпреки на тези години мога да докажа невероятните възможности на човека. И по случай това, че тази година към края на годината навършвам 70 години, иска да използвам голямия ден, за да се направя превода до Несебър и обратно. Коментирайки и слушайки лекарите, които са специалисти в ставните заболявания, значи на колелото трупа участва на седалката и много са по-леки движенията в ставите, въртейки педалите. Така че пак ми препоръчал на всички, които имат такива проблеми долу в ставите на ходилата, в коляните стави, даже и по трупа и ушипяване, много е добре да се развиват, да карат колело. 256 км отчита устройството за измерване на разстоянието. 9 часа и 40 минути се е движил Митев по стария път от дома си в Първомай до морето в Несебър. В себе си е носил фотоапарат, документи, пари и MP3 са записи на оркестър Канарите. Инженерът участва в национални и международни лекоатлетически състезания. Миналата година се завърна с медали от игрите за ветерани в Румъния. Тази година твърдо съм решил, ще се подготвя и пак ще участвам по време същото, може до 18 и 21 септември в Солун. Но миналата година бях на собствени разноски, тази година ще потърся спонсори и ако евентуално такива не се намерят, пак ще отида на собствени разноски. Разстоянието неуморният ветеран преодолява без произшествия, не се е чувствал уморен и не е имал и миг съмнение, че ще стигне до крайната цел.